Добър вечер, уважаеми зрители. Броят на заразените от COVID-19 се увеличава всеки ден, но това поставя различни въпроси, свързани с статистиката, по която се отчита развитието на болестта. Оказва се, че най-важният въпрос е как се взимат пробите за коронавирус. Дали това става на случайен принцип или се изследват всички контактни на други хора, които също са контактни. Тенденциите в разпространението на COVID-19 ще коментираме с доцент Андрей Чорбанов, имунолог от Българската академия на науките. Здравейте, добре дошли. Здравейте. Всъщност, както казах и в анонса, статистиката е най-важният момент от отчитането на развитието на болестта. Защо това е така? Това е така, защото статистиката може по някой път малко да подведе неинформирания зрител. Какво имам предвид? Става дума, че когато става дума за статистика на позитивни хора, тя не е на случайен принцип. Не е затворен, да кажем, един административен център или една сграда или едно предприятие да бъдат изследвани всички хора и да се даде информация колко са позитивни, колко не. Обикновено, освен болните, които са с изявени симптоми, биват тествани и контактните около тях, правейки по този начин изследването, разбира се, че това ще даде информация, че по-висок брой хора са позитивни, докато това не е точно така. Информирайки хората, че болните и контактните, които най-често са в училища, трудови колективи, футболни отбори, хора, които прекарват страшно много време заедно в много голяма близост, това естествено е предпоставка за разпространение на вируса, но това не е абсолютно обективно, що се отнася за цялото население. Методите, по които се правят в България статистиките, достоверни ли са и може ли да разчитаме на тях? Ами не точно, защото много пъти в статистиката влизат и брой на хора, които вече са доказано позитивни, но както преди ми се правише първи, втори, трети тези за анализ, дали това нещо касае, да кажем, конкретни човек по много проби или много различни хора, взети поведнъж. Ето, например, президента беше тестван два пъти в последните няколко, мисля, че една или две седмици. И двете проби са отрицателни, но ако и двете бяха положителни, това щяха да бъдат двама души. Нямаше да бъде отчетено много вероятно, че става дума за един и същ човек, който е отчетен, и става дума за много хора, които са доказани позитивни, но по така чисто биологически причини могат да се бъдат позитивни още доста време, след като са абсолютно здравели. Голяма част от детектираните вируси след приключване на заболяването всъщност са неактивни. Не цели тела, които могат тези частици да бъдат детектирани, но всъщност човека не е болен и не е вирусоносител, не може да заразява. Добре, тогава какво означава това нарастване на заразените в пъти през последните дни? Да, абсолютен брой има и това се очакваше. Ясно е, че този тип вирус, който е респираторен тип и се разпространява в един много лек контакт между всички хора, защото има специфични групи вируси, които се разпространяват в много по-друг начин на контакт, да кажем като хепатит С, като ХИВ. Респираторният вирус се разпространява широко сред цялата гама от населението. На практика не е много придирчив по отношение, нека да кажем, на етноси или на различни групи народи, но някъде е по-активен, някъде е по-слаб. Нормално беше да се увеличава с разпространението му във всички държави, особено в третия свят, където и концентрацията на население е много по-голяма в райони и градове. Нормално беше да се очаква нещо такова, но пък и трябва да кажем, че броят тестове драстично се увеличи. В западноевропейските държави, големите държави, като Франция, като Великобритания и Германия, се правят 300, 350, 400 хиляди теста. Нормално е това да става навсякъде като голяма бройка позитивни от хората, които са установени. Също така и у нас се увеличи много броя, вече много по-голямо, отколкото преди няколко месеца. Нещо повече, екипите и лабораториите, които взеха да правят пробите, станаха по-опитни и по-добри, защото на практика може да се получи фалшиво негативен резултат, ако пробата е взета лошо или неправилно изолирана, но няма как да се получи фалшиво позитивен резултат. Така че може да се каже, че лабораториите вече имат доста добро оборудване, имат доста опит вече като персонал, така че получават и по-голямо количество положителни тестове. Поначе казахте третия свят, това означава ли, че голяма част от вирусите, с които се сблъскваме, нови патогени и така нататък, идват от там, от по-неразвитите държави, ако може да кажа? За съжаление, всички идват от третия свят. Огромната част от вирусите и бактериите, бактериалните заболявания до третия свят. Защо? Ами, при всички случаи начинът на живот, бита на хората е много различен от общоприетите в Европа или в развитите страни. Трябва да кажа съвсем отговорно, аз съм живял в няколко страни от примерно далечен изток. Ако нашото рези и хей минат тези органи да поверят пазари, магазините за храна или всички начини, по които хората там живеят в ежедневието си, те ще затворят всичко.
всичко ще бъде затворено. Няма да има един работещ пазар. Това е причината често на такива пазари, там живеят и доста бедни хора, да има нерегламентирани храни, храни, които не минават никакъв контрол, и при много хиляди такива случаи понякога се случва да се премине бариерата от един биологичен вид към друг, именно тези вируси. От животински към точно така. Хората. То всъщност тогава стават патогените, особено прескачането, те са особено опасни патогени. Ние коронавируси срещаме всяка зима. С коронавируси контактуваме постоянно, говоря за човешки коронавируси, и те не са проблем. Те се изкарват много лесно, с много слаби симптоми, на практика не представляват сериозна патология. Но когато животински такъв вирус премине, той е със съвсем друга активност, особено в началото, той е с много вирулентен, а по-скоро по-слабо вирулентен, но по-силно патогенен. Така че появата е доста по-голяма на това заболяване. Но пък трябва да си има предвид, че с времето боя се качва драстично, но смъртността намалява. И това причината е много ясна. Смъртността намалява, защото освен че вируса се адаптира към новия гостоприемник, той няма полза. Вируса е един парче молекула, той всъщност не е жив организъм, който се адаптира към условията на живот. Той еволюира, а и самия той представлява еволюционен фактор. Така че, адаптирайки се, разпространявайки се сред населението, той става по-вирулентен, иначе казано по-заразяващ, но по-малко патогенен. Това звучи оптимистично. Принципно е така. В крайна сметка всички пандемии по света до момента са привършили най-вече, говоря за масовите, са привършили поради изчерпване на вирусния потенциал. Ние имаме прекрасни ваксини за някои вируси. Ще спомена, примерно морбили, ще спомена едрата шарка, разбира се, полиовируса. Тези ваксини са много трайни за цял живот. Но това не са били вируси, които са били масово разпространяващи се като пълна пандемия по континентите. Вакциналните политики са тези, които са ги ограничили, а в случая не едрата шарка, изкоренили. Докато респираторните вируси са доста по-адаптивни, те са на всичкото отгоре и доста по-мутиращи в общата си част, примерно грипа. Нещо, което не се отнася за този вирус. Нивото на мутации на този вирус е доста по-слабо и от тази гледна точка една бъдеща ваксина има много по-сериозна перспектива, каквато една също грип, например. Понеже засегнаха темата за ваксините, какво става с българската ваксина, която впрочем вие разработвате? Вече сме в фаза, в която ще започнем сглобяване на компонентите. Както аз няколко пъти обещах, ние ще имаме много скоро прототипа, който ще бъде готов за тестване. Разбира се, лабораторните изследвания, които трябва да направим, ние ще направим, но тук вече възниква и сериозният административен въпрос, какво ще се случи нататък с тази ваксина. Виждаме, че навсякъде по света самото производство и разпространение на ваксините е пряко ангажираност на държавите с фирма-производител. Това обикновено не е усилие и не е въпрос на научния екип, който го разработва. Ето и до момента едва ли има зрител, който може да каже името на някои от създателите на тези ваксини, които в момента се тиражират, било руската, британската, американската. Коментират се фирмите, които ще ги разпространяват. Хората чуха за AstraZeneca, за Pfizer, чуха за Moderna в Съединените щати, но не знаят кои са научните екипи. Иначе казвам, научния екип свършва с научната работа, разработването на ваксината. Научния екип няма как да знае по дефиниция дали в реални условия при хора тази ваксина ще работи. Научният екип може да докаже в лабораторни условия, че ваксината има потенциал, че предизвиква имунен отговор и може да бъде продължено изследването нататък. Това е причината много от ваксините в последно време да имат проблеми при клиничните изпитвания, защото там се получават реакции, които не могат да бъдат очаквани и няма как да бъдат предвидени на ниво разработване на ваксината. А това, че работите с института Луи Пастьор, гаранция ли, че вашия проект ще бъде погледнато на него достатъчно сериозно? Изключително силно се надявам това да е така. Що се отнася до Пастьор, те имат много сериозно отношение. Ето сега подготвяме отчет за първия период на проекта. В началото на ноември ще го представиме. Пастьор е много сериозна организация. Това, че хората не знаят, че тя е частна организация. Между другото, тя не е държавна структура, но се работи в пряка асоциация с френската държава, разработва много държавни програми, издържа се благодарение на патентите, които има. И разбира се, на огромно количество дарения. Така че, разбира се, в моменти като този, в който е, нека да кажем, проблемен за целия свят, държавите са тези, които инвестират много сериозни суми в именно такива структури, за да могат те да разработват неща, които ще помогнат съответно на държавите в бъдеще.
Понеже казахте патент, добре да уточним, че патентът остава при вас. Нали? Точно така. Много е важно да се знае, че авторството върху труда ще бъде наше. Пастьор финансират научната разработка, но нямат претенции. Изобщо принципа на работа на пастьор е такъв. Те нямат претенции към авторството на тези неща. За тях е добре да се коментира постоянно и да се отбележи, че те са финансирали разработването, но нямат претенции върху труда. Вече ако те ще го нека да го наречеме сведат до ваксина, готова за потребителя, ако те ще правят клинични проучвания и се занимават всичко това, това е вече въпрос на други ангажименти, но върху научния продукт, върху ноу-хауто, те нямат претенции. Да, т.е. мит е, че само богати държави могат да направят ваксина. Категорично за не. Някои от много малки, но развити държави произвеждат много сериозни фармакологични продукти. Ще спомена веднага държави по-малки от нас, като Хърватско, като Словения, като Естония, изключително развити страни по отношение на технологии, без да имат някаква огромна мощ, що се отнася до население или до някакви свърх големи финансови мощи като държава. Но те са концентрирани в направления, които са много перспективни, много обещаващи, каквато е, разбира се, биомедицината. Добре, ми тогава да кажем кога може да се очаква ваксина, като се приемат всички срокове, които ще има за тестване и по-нататък да. Другите срокове. Реалността трябва да бъде известна на хората, че тя е такава. Няма как една ваксина да бъде пусната на пазара, без да мине всички възможни тестове. Именно това беше причината. Целият шум, който се вдигаше върху новоразработените ваксини, да бъде от фирмите, които ги произвеждат, за да се сключат договори с държавите, както се казва, на зелено, предварително, без да бъде доказано, че точно тези ваксини са най-добрите. Разбира се, заобикаляйки библейския принцип, че последните ще бъдат първи, не винаги се получава така, но далеч не винаги първите са най-ефикасни и най-добри. Тези, които малко забавят темпото в разработването, могат да избегнат теоретичните рискове от работа на тъмно, защото този вирус беше абсолютно непознат. Процесите, по който той заразява клетките се разпространява, също беше непознат. Нови изследвания показват, че имунният отговор, ваксината трябва да бъде насочена към Т-клетъчния имунитет, който да защити организма, а не антитела. Продължават хората да говорят за антитела, търсят антитела, мерят антитела. При вирусните инфекции антитела от този тип нямат абсолютно никакво позитивно действие, така че не може да се очаква да се получи позитивен ефект. Това, че човек, прекарайки болестта, няма антитела, изобщо не значи, че той няма имунитет, който да го предпазва в бъдеще, защото именно те клетъчния имунитет, това са специализирани клетки, болещи се с заразени с вирус клетки, с туморни клетки, тези клетки са значещи за имунитета. Така че ваксината, и в нашия случай именно разработката е насочена там, ще бъде към стимулиране на този клон на имунитет и на имунния отговор, който ще ни даде протекция за бъдеще. Добре, да поговорим сега малко за мерките, които се взимат вече в България и в целия свят, носене на маски на открито. Изобщо, нека да разсеем някои от митовете във връзка с тези мерки. От една страна, никак не ми се иска да звуча точно като Че Гевара, но от друга страна, учени от цял свят застанаха за една много сериозна петиция, която се разпространява сред научните среди. Разбира се, тя е достъпна, нарича се Great Barrington Petition. Топ учени, инфектолози, имунолози, вирусолози от цял свят, включително от водещите университети на Съединените щати, на Англия, като Оксфорд, Кембридж, Йел, Станфорд, Харвард, тези учени са подписали декларация, обяснявайки, че държавите трябва да предприемат много по-целенасочени и много по, да ги наречеме, конкретни мерки. Ясно е, че слагайки маски, става дума за всеки един човек от населението, по някакъв начин едно ограничаване върху хората, които са здрави и хората, които нямат никакви симптоми. Естествено, че болните хора трябва да бъдат отделени. Естествено, че болните хора трябва да бъдат карантинирани, за да не предизвикват сред близките си, особено сред рисковите групи, тежко протичане на заболяването. Но ограничаването на абсолютно всички хора и ограничаването на техния, нека да кажем, нормален начин на живот, може да доведе до много тежки последици. Не само професионални, разбира се, за някои хора здравословни, а за много хора, вече е видно в тези месеци и съответни проблеми от ментален характер. Има доста хора, които приемат изключително тежко информацията, която се свежда. Не винаги могат да подходят, нека да кажем, рационално, защото учените са рационални хора, те знаят
много добре докъде се постига опасността и откъде всъщност започва примерно неизвестното. Докато обаче хора, които не са професионалисти в тази, нека да кажем, много, много специфична, много компетентна област, няма как да приемат тези неща абсолютно рационално и много пъти получават едно ниво на параноя, което естествено, че не е оправдано, но в доста случаи действа зле на тях и на семействата им. Маските, доколкото изобщо предпазват тези маски, има много спорове в публичното пространство, но света на науката се смята, че маската до някъде може да ограничи човека, който е заразен и който излъчва такива частици, но в много по-малка степен предпазва този, който е носи. Иначе казано, ако човек е болен и има маска, той ще намали това, което излъчва около себе си, но няма да бъде предпазен този, който е здрав и има маска. Що се нанася до открито пространство? Вирусите са изключително чувствителни, изключително на всякакви атмосферни влияния. Този тип вируси, РНК-овите вируси, за които става дума, са едни от най-чувствителните. Те не издържат никак нито на високи нива на кислород, още по-малко на озон. Изобщо не издържат на UV-лъчи, които навънка присъстват винаги дори в облачното време. Няма как да стане това заразяване навън. Това се доказва от всякакви мероприятия. Никъде не се доказва до момента и през лятото масово заразяване от хора, които са били заедно по плажове, хора, които са заедно на матч или ходят на протести. Тези големи компактни групи хора на практика не се заразяват. Заразяват се хора, които са в много, много събранка, където учениците са заедно в един, нека да кажем, изключително близък контакт. Ясно е, че децата няма как да бъдат, дори в част те да са разделени, след част те се борят, прекарват заедно в много близък контакт. Естествено, че вирус там ще се разпространи. Това е причината, като се появи грип. Първо, училищата са тези, които се разболяват всички в огромен процент на хора. Също се отнася за колективи, каквито са футболните отбори. Вероятно, военните колективи също прекарват много време заедно. Вероятно, хора, работещи в по-малки офиси, по-малки пространства, които няма как ежедневно да се предпазят, свързване с много комуникация. Хората така или иначе се хранят заедно. Дори прибирайки се вкъщи, в семейна среда, няма как да ограничим контактите между семейства, защото всеки един човек от едно семейство е член на друго семейство, което, да кажем, е на близки, на роднини, от типа родители или деца, или братовчеди. Ограничението в рамките на 10 дена може да се направи с пълен контрол, но той само ще сведе отново случаите за по-малка бройка, но отново в момента, в който това свърши, тази бойка ще акселерира и ще станат много повече, отколкото са в момента. Друг е въпросът, доколко това е лошо за обществото и колко е добре за здравната система. Излиза, че в последните месеци основната наша грижа е не да се стремим обществото да бъде максимално добре здравословно и ментално, а да съхраним нашата здравна система, за да може тя да поема малкия брой случаи, който се поддържа, да кажем, изкуствено по този начин. Само че по този начин агонията се удължава страшно дълго. По този начин, рестриктирайки се, ограничавай се навсякъде, това нещо може да продължи страшно много време. В началото беше февруари, март, споменавах, че това със сигурност вероятно ще продължи и до година. Нали, доста хора подходиха скептично, смятайки, че вируса лятото по някаква причина ще изчезне. Нямаше никаква причина вируса да изчезне, още повече той идва от места с много по-висока температура, разпространява се без проблем във висока температура, именно защото той се разпространява не на слънцето, а се разпространява между хората, когато са близко заедно. Тоест говорим за чисто психологически ефект, дисциплиниращ, ако ще е носенето на маски на открито. Това ли е целта? Да, смятам, че държавите по света, тук става дума като че ли за всички правителства. Държавите по света се стараят да покажат на населението, че трябва да се спазват много сериозни правила, за да се успее да се сведе тази инфекция. Едва ли някой има идеята, че се сведе до нулата, но да бъде в рамките, в които може да бъде контролирана. Другият въпрос е, че отделните държави имат различни възможности, различен потенциал за приемане на болни, за контрол и така нататък. Видяхме, например, че Китай, откъдето тръгна заболяването, построи огромни болници за няколко дни и не страдаше нито от проблем с лекари, нито от проблем с материална база за лекуване на тези хора. От друга страна се видя, че в Западна Европа, особено в началото, източна като че ли е запазена от висока смъртност и много болен. Но Западна Европа
тъй като държавите са доста по-богати, имат социални програми, социална база, има страшно много домове за възрастни хора. Попадайки там, вируса направи този армагедон през края на март и април, който беше огромния брой жертви. Огромния брой жертви, всеки, който иска, може да погледне статистиките по отношение на години и най-вече на социален статус, доста възрастни хора и хора, които не просто са възрастни, но имат много-много сериозни заболявания, които не смятам, че логично да бъдат наречени съпътстващи. Те са основни заболявания, когато човек има сърдечен проблем, когато има диабет, когато има едно свръхтегло, когато страда от маса от тези сериозни хронични заболявания, вируса му е най-малкият проблем, но вируса е трохата, капката, която обикновено включва нататък тежкото прекарване и вече леталният изход. Така че трябва да се види, че Източна Европа, бидейки много победни като страни, нямаме толкова много домове. Лятото поникна вируса в някои от наши домове и виждате резултата какъв е. Нали, отново дигнахме веднага смъртността, най-вече по отношение на тези хора. За съжаление, много от професионалистите, които работят в България, включително и от лекарите, също не са на 25 години. И разбира се, с възрастта риска се повишава, особено при лекарите, които са подложени на по-силен вирусен товар, защото ако един лекар среща няколко пациента в рамките на един ден, той получава това от всеки един, нещо, което не се отнася за хора, получавайки го в семеен кръг или на улицата. В този ред на мисли, понеже заговорихте за смъртност при 1300 заразени и да кажем 20 починали за денонощие, като процент, това добър процент ли е или трябва да се стремим да намалее по отношение на смъртността? Разбира се, че всеки един починал човек е трагедия. За всеки, да. С семейството му, за близките му. Разбира се. Да. Никак не искам да звуча по някак си цинично, но статистиката трябва да бъде гледана като обективност. Да се гледа примерно статистиката с починали хора в последните 5 години и да се сравнява. Всъщност това правят много европейски американски агенции. Занимават се да видят дали всъщност вируса. Ясно е, че хора, които умират, са доказани, че имат вируса, но дали вируса по някакъв начин увеличава на годишна база процента или брой абсолютен хора, които са починали. Ясно е, че в пиковите моменти, когато беше в Европа април и май, имаше доста починали, които бяха доста над средната. Но на годишна база се оказва, че същите тези държави, които имаха големи пикове, в момента се движат под нормалните криви на статистическа спърт от населението. Иначе казано, когато в края на годината се сложи чертата, най-обективно може да се каже дали вируса е причина за изключително сериозно добавена стойност върху процента хора, които са починали. Смея да кажа, че в културните общества процента смъртност е страшно висок от много други заболявания. Ето, ние, например, се славиме, разбира се, тя е черна слава, страната номер едно като сърдечно сърди заболяване. Каква радост може да донесе това, че тези хора ще бъдат записани с вируса, вместо да бъдат записани, че са починали от сърдечния проблем, от който това се случва обикновено. В края на годината починалият човек, така или иначе, влиза в списъка с починалите и ще се види, че тези хора, които може да са били позитивни по вируса или да са се разболели по вируса, но това няма да промени цялата картина. Ние имаме все пак в развитите държави, Съединените щати, например, по-висока смъртност. Ами те са номер едно по затлъст цялост на населението. Как няма да имат по-висока смъртност, което се оказа, че е изключително сериозен проблем. Хора, които имат не просто, да кажем, някакво свръхтегло над нормалното малко, а много високо свръхтегло. Изключително сериозен проблем и изключително мишена за този вирус. Да, в тази връзка да кажем две думи за БЦЖ ваксината. Тя има ли косвена връзка с по-ниската смъртност в България конкретно? Такава връзка се прави, но тя трябва много да се натърти, да се каже, че за момента е косвена. Би било прекрасно, ако това е така. И ако това е така, това ще ни даде възможност да прецениме, че бидейки една от държавите, които продължават с БЦЖ вакцинирането, много от западни държави спряха, защото сметаха, че туберкулозата вече не е проблем за тях. Трябва да кажа обаче, че туберкулозата все още си е едно от топ причините за смърт в световен план. 5500 души умират всеки ден от туберкулоза.
така че може да се сравни това с отношението с новия вирус и да се видят статистиките. Но в Западна Европа, развитите страни, които са и по-богати, с социални програми, сметна се, че това не е сериозен проблем и те спряха да се имунизират. Но факта, че Източна Европа, която се имунизира с БЧЖ ваксина, има много по-ниски нива на смъртност, търсят се такава аналогия, за да се докаже. В момента текат няколко проучвания, в които имунизират с БЧЖ доброволци в страни, които не са имунизирани, и ще се види дали при тях има такава промяна, но за момента връзката е косвена. Добре, ако погледнем цялостната картина на пикове и спадове в развитието на болестта, в момента сме в пик, нали така? Трудно е да се каже. При положение, че не бяха правени интензивен брой проби, трябва да кажа, Западна Европа се правят 300, 350, 400 хиляди на ден. На България проби. В момента е рекорда, мисля, че днешния ден, в който 11-12 хиляди проби са направени. Така че на фона на всичко това не е толкова очудващо, че броя се увеличава. Лятото, например, се правяха задължителните проби на болни, но в никакъв случай нямаше това масово измерване на хора. Не би го нарекал точно пик, тя е една синусоида, да, вероятно се движи нагоре, но това се очакваше с увеличаване на броя хора. Спомняте ли си през март месец каква драма беше да се открие първия пациент, нулевия пациент, този, който е внесъл заразата? Дали в момента здравната система се интересува кой е нулевия пациент, а и който и да беше, нямаше как да бъде спрян. Така че нормално да се очаква, че ще има по-висок брой хора, но все още смъртността на този фон не минава над очакванията, които са чисто да. Статистически. Но може би трябва да се каже наистина това на хората, че увеличаването на броя на заразените означава в крайна сметка нещо, кой знае какъв проблем. Нали? Трябва така, да се каже. Трябва да се каже, хората да са спокойни. Иначе има паника. Точно така. Значи, аз затова използвам дори не броя заразен, броя позитивен. Защото позитивен означава, че този човек, всички ние не сме стерилни. Всички ние имаме огромен списък от вируси и бактерии, които живеят в нас. Те живеят в дадени условия, могат да предизвикат някаква патогенеза, някакво заболяване, но като цяло организма е адаптиран и живеят в една симбиоза, чак нека да не я кажем, не е правилната дума, но в някакво нормално сътрудничество. Например, хората не знаят, че всички ние имаме в нашите сливици аденовируси. Аденовирусът се приема едва ли не за нормален съпътващ човека. Нещо повече, някои от ваксините, които се разработват, са на база аденовирусни вектори. Примерно. Така че това не е толкова страшно. Имаме много. Всички ние сме позитивни за херпес вирус, например. Всички хора, цялото население на света, позитивно за херпес. Ако направят един PCR анализ, ще докаже, че човека има позитивна реакция срещу херпес, но далече не всеки боледува от херпес, далече не на всеки се експресира. Има хора, които никога при живота си не проявяват, да кажем, патологията на тази херпесна инфекция. Но са позитивни. Така че трябва да се знае това, че хората са позитивни с коронавируса, изобщо не значи, че са заразни, че причиняват заразяване и изобщо не значи, че те ще се разболеят. Така че много все пак малък процент от хората се разболяват. Много се оспорва в момента. Нали, има медици, които, разбира се, чувствайки се под натиск, натоварени зверски, изнервени са, защото не винаги всичко е перфектно по отношение на предпазни облекла. Трябва да кажем, че хората, които работят в сферата на медицината в контакт с пациента, защото има медици, които на практика не контактуват с пациент, освен ако не са в операционна или в такава форма, но тези, при които всеки ден влизат много хора, които се срещат с много потенциални пациенти с SARS инфекция, тези хора трябва да бъдат много сериозно предпазени. Ясно е, че у нас има огромни пропуски по отношение на комплектовката на екипите. Все още има линейки, които карат пациенти, които са с една, да кажем, опрена маска, защото хората не са добре въоръжени като екипирани. Това е всъщност най-големият проблем. Затова и много медици се разболяват. Затова самите медици са изнервени от това, че техни колеги се разболяват, натоварват с отделенията и те самите им се иска по всякакъв начин да ограничат колкото се може тази инфекция. Затова и хора, подложени в страшен професионален натиск, са на мнение, че по-хубаво държавата да бъде затворена и хората да стоят по къщите си с маски, само и само да не става така, че болници да се изпразнат от персонал. Ето, чуваме, че има места по България, което за жало ще го кажа, че не ми звучи много етично,
екипи се отказват от работа и отказват да работят с тези пациенти. Защо? Защото те не са инфекционисти и не са обучени да работят с тези заболявания. И много лични лекари се отказват от практики. Точно така, което е проблем. Вече това е проблем. Излезе, че ние сме подготвени, приеме нормално да сме номер едно по сърдечно съдови, приеме за нормално, когато човек каже, че има туморно заболяване, но някак си не бяхме подготвени за инфекциозно такова. Като че ли инфекциозни заболявания ги бяхме оставили в миналото, в миналия век, в по-миналия век. По тази причина има криза на инфекционисти, разбира се. Няма, като няма пътеки за тези хора, като няма реални пациенти, няма да бъде атрактивно за лекарите, те няма да искат да бъдат инфекционисти. Това е логично. И тук именно е абсолютно стандартният въпрос. Дали не трябва страните по света, щостатъм, за всички страни, дори не само за нашата, да поддържат един студен резерв от такъв тип хора в една екстрена ситуация? Дали страните не трябва да се въоръжат като екипировка и като хора, именно в случай, в който се случва нещо такова. Да го кажем така, не е задължително тия хора да бъдат 100% инфекционисти, но да кажем лекари, които да имат по 2 или по 3 специалности, да могат да бъдат използвани. Ние имаме студен резерв енергиен в случай на нужда. Имаме армия, която също е в случай на нужда. Нашата армия се поддържа и се тренира с презумпцията тя да не бъде използвана. Ние се надяваме нашата армия никога да не влиза в реални бойни действия и да не се налага да водим въоръжен конфликт, но това предполага, че трябва да имаме армия заради нашата независимост. Здравната независимост е не по-малка. Националната сигурност представлява защита както на територията на страната, така и на здравето на хората. Така че би трябвало страните по света да помислят за една такава реакция. Добре, на финала на разговора аз оставам така с впечатление на позитивно развитие на ситуацията, поне от вашите думи до момента. Винаги трябва да бъде позитивно развитието. Ние трябва да приемем, че те не съществуват. Глобализацията в световен план прави така, че вече хората да пътуват много. Докато в миналото такива локални епидемии са се разпространявали в някаква много малък район и чисто физически той е бивал ограничен. Било от само себе си, било с силите на армиите на съответните места. В миналото, знаете, армията прегажда района с чума и казва, няма да минеш. Просто не те пуска да минеш. Това е било начин за защита. Докато сега хората пътуват много, само за часове се преминава целия свят. Полетите в последните 10 години се увеличиха неколкократно в световен план и хората ходят на места, които преди не са контактували с тези райони. Затова и вероятността една епидемия да се разпространи и да стане пандемия, пандемия означава, че поне в три географски района се е разпространила, е вече много по-голям. Инфекционистите не спират да предупреждават навсякъде по света, че на всеки 7-8 години има изключително сериозен риск един патоген да премине видовата бариера и да стане един такъв патоген в световен план. Като че ли държавите обаче са доста по-насочени към удовлетворяване на прищявките на своите населения от всякакъв характер, задоволяване на битови потребности, социални фактори и не се мислеше за неща, в Томен пак да повторя, които всъщност се носят пари. Няма държава, която ще каже, вижте, ние не сме ви построили да кажем 5G мрежата по някаква причина, обаче пък имаме страхотна здравна система, евентуално ако дойде вирус Ебола. Всеки един потребител си казва, аз предпочитам да имам телевизия с 500 канала, интересуваме Еболата или нещо такова. Всъщност този проблем става реален, когато се появи на вратата. Както се казва, да правим покрива, когато грее слънце. Точно така. Добре, благодаря ви за този разговор и все пак нека да спазваме указанията, да носим маски, дори били тези мерки дисциплиниращи чисто психологически, да, така ли? Да, законът трябва да се спазва, аз ще го спазвам с неудоволствие, разбира се, но пък от друга страна трябва постоянно администраторите във всички държави да бъдат информирани за реалностите, които се определят от хората, занимаващи се с наука. Добре, благодаря ви за този разговор. Уважаеми зрители, и така завършва днешното издание на Социални профили. Желая ви приятна вечер.